Здравейте! Надявам се да се чувам и всичко при вас да бъде наред с интернета, както при мене. Това е трета част на нашата поредица. Надявам се най-после да оцеля часът и денят, в който всъщност ще бъде удобно на всички. А всъщност последният цитат, последния пост, който качих, всъщност говореше за това, че Христос не търси перфектни литургии, живи сърца. Нека го прочита последната ми публикация. Тя гласи следното: Христос няма да търси перфектни литургии, живи сърца. Няма да попита дали си бил в правилната деноминация, дали си имал правилното покорство. Няма да те измери по това колко пъти си казал амин, а по това дали си живял амин. Без вяра не е възможно да се угоди на Бога и реално тук цитираме Евреи 11.6. Да, тези стихове са ни познати. А това, което правя с вас, тези, които имат възможност и желаят слушат, всъщност това е нещо важно. Важно, което ако всеки един от нас го премисли всеки ден, всяка седмица, всеки път, когато става въпрос за църквата и аз самия, би могъл да разбере какво означава да гледаш пред Божиите очи. Така че това е трета част на нашата проекция Църквата и ти, да живееш амин. Защото ние сме свикнали, влизаме в някакво събрание, влизаме в нашата църква и всички, като някой каже амин, 700, 800, 1000 души и повтарят амин. Или някой се моли по време на молитва амин, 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 така да бъде, да, амин, Господи, моля те. Може би в една обикновена молитва се изговаря между 10 и 30 пъти думата амин. Но не е достатъчно се изговори думата амин, трябва да се живее. Така че главният текст, който ще ни води, то се намира в Левит. Евреи 11 глава. Евреи 11 глава 6 стих. То гласи следното. А без вяра не е възможно да се угоди Бог. Защо обаче? Защото който дохожда при Бог, трябва да вярва, че има Бог. И че Той възнаграждава тия, които търсят. Така че нужна не е вяра. Не само думи, но нужна не е вяра. Но пък не само вяра, нужно не и действие. Така че когато Христос се завърне, няма да търси перфектно организирани литургии, а живи сърца, подчинени на самия Него. Няма да попита дали си стоял в правилната църква или не. Нали? А дали си ходил в правилната посока. Според Откровение 14 глава 4 стих, след Агнеца. Точно там трябва да отидем. Ето вижте какво казва Откровение. Откровение 14 глава 4 стих. Те са ония, които не са се скверни с жени, защото са действеници. Така и така и така. Те са, които следват агнето. Те са тези, които следват агнето. Текст изразява напълно ясно. Тези, които следват агнето. Не да следваме църквата. Не да следваме пастора. Те ни показват, църквата ни показва. Пасторът ни показва, старейшините ни показват правия път, но ние не трябва да ходиме по техния път, по който те ходят. Ние трябва да ходиме по пътя, който нашия агнец извървя. Така че, да. Ключовия стих, именно Евреи 11.6, нека го отворя отново, защото е много важен за мене. Вярвам, че и за вас. Евреи 11.6. Всъщност има една дума на гръцки там, а без вяра. Думата вяра на гръцки е пистис. Пистис всъщност не е просто вяра. Окей. Това не е просто вяра. Ето тук всъщност бихте могли да видите отново, както всеки път. Това не е просто вяра. Окей. Това не е просто вяра. Това не е просто убеждение. Това е действена вяра. Както и в любовта. Когато се говори, когато евреите и като цяло фарисеите говорили за любов, то не е аз те обичам, аз много те обичам, аз бих умрял за тебе. Това не се състои любовта в това. То се състои в
глагол. Любовта на еврейски е глагол. Така че да, действие. Вярна преданост. Пълно доверие. Същия корен стои зад латинското наименование фиделис, което означава, нали, оттам идва вярност, верен и така нататък. Ние трябва да бъдем верни. Верни дори когато всички около нас не са. Дори когато всичко около нас не е вярно, не е сигурно. Другата дума, другото изречение по-скоро, което бих искал да коментираме е: не е възможно да се угоди Богу. Да се угоди Богу. Всъщност на гръцки, ето отново, на гръцки думата, която се използва тук е еврастеи. Еварестисе или еврастеи, което означава, тази дума се използва за царско года, царски свят. Не само с думи, а с дела. Когато трябва да направиш нещо, се използва точно тази дума. Еварестисе, което значи аз съм готов да направя всичко. Или днешната гръцка дума да се евхаристисо, т.е. да се отблагодаря, да направя нещо за теб. Нещо да направя. Не просто да говоря, да направя нещо. Така че, когато вярваме в Бог, това не означава просто да вярваме, а да действаме. Така че много църкви днес, независимо колко църква посещаваш, всички говориме за вяра, всички говориме за колко обичаме Христос и така нататък, но делата някакси няма ги. И това е много ясно. И така нататък. Защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тия, които го търсят. Вижте, тия, които го търсят. Същото дума, която бих искал всъщност отново да я споменеме. Защо? Екзетин. Търси го. Това е настоящо време. Сега. Ще го потърся, ще повярвам утре. Ще го потърся след сватбата. Ще го търся, ще повярвам в него, когато еди какво си. Не. Това не е минал акт, а текущ непрекъснат живот на търсене. Там грешим всички. Това, че когато говориме за Ерея 11 глава 6 стих, говориме за настояще, продължително, несвършено време, докато живота не свърши. Окей? Тоест, когато вярваме в него, означава просто да вярваме, но и да го правиме. Вярата действа. Когато обаче говориме да действаме с вяра, това означава не само с думи, но и с дела. Когато обаче говориме да действаме, ние трябва да го търсиме. Да го търсиме. Непрекъснато. Това означава да го търсиме. Тези, които дохождат при него, те го търсят. Според Еврея 11 глава 6 стих и така нататък и така нататък. Точно там означава, че вярващия не е турист в Божието присъствие. Okay? А поклонник в постоянно движение към него. Истинско поклонение. Бог е дух. И които му се поклонят с дух и истина трябва да се поклонят. Нали? Това го каза в Йоан 4 глава. Нека го отворим. Йоан 4 глава 24 стих. И Бог е дух и уния, които му се поклонят с дух и истина, трябва да се поклонят. Окей, жената прекланяница. Това се развива с жената прекланяница. За правилното място. Христос отговори с правилното сърце. Христос отговори с правилно сърце. И това е жената най-много потенциал, капацитет в мисионирането. Точно това е вяра. Точно това е всъщност... Точно това е дела. Точно това е да го търсиш. Поклонението не е въпрос на география, на автентичност. Независимо къде се намираш. Християнството в действие, но не във външен блясък. Не просто действа, защото така иска, така трябва и така хората трябва да те видят.
Не всеки, който ми казва Господи, Господи, не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство. Ето, това означава да бъдеш християнин, но във външен блясък, не вътре. Христос осъжда за не тези, които нямат религиозен език, а онези, които говорят повече, отколкото живеят. Неговият списък не фигурира колко си пял, колко си проповядвал, колко теми си извършил. Не, няма такъв списък. Не, а в неговия списък всъщност фигурира на кого си простил. На кого си простил. Живял амин, извикал амин. Окей. Амин иврит означава всъщност нека бъде или непоклатилно, стабилно. Ето тук ще ви го извада. Се го имате. Когато казваш амин, ти разбираш ли какво изговаряш? Ти разбираш ли колко важни са нещата, които всъщност всеки път казваш по 10, между 10 и 30 пъти. На иврит означава нека бъде утвърдено, непоклатимо, стабилно. Да кажеш амин и да живееш според него и като да подпишеш договор без да го спазваш. Окей? Ние казваме Господи да, амин и всъщност не живеем според това, което се молим. И ние искаме Христос всъщност да прави неща, които не искаме. Така че правилната доминация е равно на правилно покорство. Господ познава своите си. Вижте в Тимотей, 2 Тимотей, много перфектен стих. Значи, 2 Тимотей, ще отворя. Така, 2 Тимотей, 2 глава, 19 стих. Това направо кърти човек. Но твърдата основа, положена от Бога, стои. Имайки този печат, Господ познава своите си. Господ познава своите си. Това може да ти разкаже играта абсолютно по всяко време. Не е достатъчно да имаш вярна брошура, ако нямаш вярно покорство. Бог няма административен регистър в книгата на живота. Така. Как да си изразя правилно? Бог няма регистър. Окей, ти си регистриран, трябва да имаш абонамент, плати си, какво си. Не. Той има книга на живота. И тя се пише с любов, с вяра, не с формуляри. Нали? Бог не е секретар. Бог не е счетоводител. Той е писател на живота. Той е създател на живота. Така нататък. Бих ви дал исторически пример с Каин и Авел. И двамата принасят жертва. Окей? И двамата братя принасят жертва. И двамата се покланят. Само, че един е прият, другия не. Този, който се покори на Божите условия, не на собствените си идеи. Окей? Поклонението, което излиза от сърце, но против Божията истина, не е приемливо. Но истината без сърце е шумящ мед и звучащ кимвал според 1 Коринтияни 13 глава, 1 стих. Няма ти може да изгледаш всякакъв. Може да имаш костюм на Андерсън. Може да имаш на Гучи колан. Може да имаш какво ли искаш. Идвай както искаш на църква. Но кимвал си ще дрънкаш. Нямаш любов в себе си. Точно това искам всъщност да представя пред вас тази поредица. Църквата и ти. Ние всъщност в църквата представяме фасада, правим каквото и да блести църквата. Ние да блестим. Дрехите ни да блестим, външността ни да блестим, обаче вътре сме точно това. Кимвал, що дрънка. Истинския богослужебен ред, искам точно това да говоря, то се намира в Римляни 12 глава 1 стих. Римляни 12 глава 1 стих. Ето, прочитам. И тъй, братя, поради Божите милости, да представите телата си в жертва, света, богоугодна Бога, като ваше духовно служение. Това е. Ако всички разберем този стих, готово. Няма да имаме проблем с църквата. Нито църквата с нас. Представете си телата в жертва, жива, свята, богоугодна Бога. Това е ваше духовно богослужение. Не литургия, жертва. Окей, ние утре, другата неделя най-вероятно ще говорим за думата жертва. Не е служа в храма, а служение на улицата. Не е достатъчно просто да служиш на храма. Ако отворите книгата Деяния на апостолите, това са действията, нещата, които са правили Деяния на апостолите в тази книга, ще видите, че те почти в повечето случаи нещата ги вършиха на улицата. Нали? Не гладко облечени вярващи, а реални смирени посветени ученици.
Христос няма да претегли. Дали си се кръсти в река или басейн, няма такова нещо. Ритуал е важен. Кръсти се. Достатъчно е. Ти го правиш ясно. Дали си чел Библията от апликация на телефон или от кожена корица. Скоро имахме един разговор с един брат и той каза, забравихте си Библиите вече, не ги носите. Друг брат се обажи и каза, той го имам в телефона, така че много по-бързо бих намерил стиха, който търся, отколкото ти в книжен вариант. Нама то не е авторитетно, каза другия брат. Тогава се обадих и казах, то не е авторитетно да се продават Библия, обаче продаваме. Не е важно това, всичко, което говорим. Важно е дали живеем това, което мислим. Дали си бил част от правната група в църквата. Дали си бил ръководител, дали си бил мирянин, дали си бил дякон, дали си бил чистач. Не. Той ще потърси, когато дойде, вяра, която си изразила в покорство. Любов, която се е пожертвала. Ученичество, което не се е страхувало да върви по тесния път. И всъщност Откровение 3 глава, може би с този стих ще завършиме. Откровение 3 глава на 5 стих. Ясен на всички, който победи, ще се облече такава бели дрехи. Тези дрехи искаме всички. Мене ме интересува вратовръзката, папионката, опънетите, какво ти да било, както ще да разберете. Интересуваме точно този стих. Точно този стих. Бели дрехи. Бели дрехи, които всъщност ще ме направят най-красивия човек на света. И аз никога няма да излича името му от книгата на живота. Кога? Когато има бели дрехи. Бялата дрехи символ на правда. Тук няма вратовръзка, нямаме такова нещо. Но ще изповядвам името му пред отца си и пред неговите ангели. Това е същността на Евангелието. Това е същността на облеклото. Това е същността на дрехата. Който победи. Така че да, Христос няма да пита беше ли адвентист, баптист, православен или 50-тен, а ще пита дали го познаваш лично и дали го отразяваш с покорство. Дали Господ познава своите. Тук не каза Господ познава адвентистите. Господ познава баптистите, еховистите. Не. Тук Господ познава своите. Край. Господ познава своите. Това е. Защо ми казвате Господи, не вършите това, което казвам? Лука 6 глава 4-6. Защо? Вие трябва да имате пистис, както коментирахме. Това е вяра. Ето го. Това е вяра. Вие трябва да имате еварестин. Това означава не само с думи, а с дела. Както казва апостол Левски. Търсят го. Това е, както го коментирахме, екзитин. Настоящо време. Сега. Всеки път. До края на вашия живот. Не се пита какво си вярвал, колко силно си го търси. Христос няма да пита какво и как, що. Вижте, приключвам. Истината не е деноминационна, а трансформираща. Покорство не е църковна програма, а ежедневно умиране. И ако всички това го хванем, живота ни ще се промени. Вяра. Първо ни трябва вяра, след това да угодим на Бога и след това да го търсим. Направим ли го това, нито ние ще имаме проблем с църквата, нито църквата ще има проблем с нас. Бог да ви благослови, да ви предпази и никога да не ви остави. Всъщност, споделете това лайвче, поканете вашите приятели, когато следващия път пусна и така нататък. Чао, лека и спокойна вечер.